е една от малкото общини, в които има намаление на състава на общинските съветници. Само, че аз доколкото знам, само извинявайте да ви кажа, доколкото знам, ето е снимката, той е бил добре и с БСП и с СДС. О, разбира се, значи, когато той се е срещал с, ето в случая виждам снимката, президента Първанов, това също беше 27 юли, само че мисля, че 2007 година. До него е кмета, който вече четвърти мандат управлява града. Ето виждаме как има сливане между местна власт от една страна, висша държавна власт от друга и местната олигархия в лицето на Величко Адамов. Добре, аз това не проумявам. Как от човек, който Цветанов казва, този човек ще го разследва Софийска прокуратура, защото има срастване там на местно ниво в Търновска прокуратура, как успя да спечели доверието на ГЕРБ? Ето, преди това, след като е бил близък с БСП, с СДС и така нататък, с всички власти. Ами, явно има огромни финансови интереси, които по някакъв начин са вероятно накърнени и дали парите идват от правителство ляво, дясно, центристко и така нататък няма никакво значение, защото тяхното управление се извършва, става просто тук за публичен ресурс, предоставен от събрани от населението и от бизнеса данъци. Поръчките, които се възлагат обществени, са манипулирани тотално. Значи имат десетки договори, подписани между Стопанска академия и подизпълнители, които са сключени в нарушение на действащото към момента. Да, ма явно, че това нарушение, само вие го виждате, компетентните органи, явно след като вие пращате толкова сигнали, никакъв ответ, пък може вие като уволнени некадърници да си опитвате да си го връщате на този толкова успял човек. Чувам дори, че на академията бюджета бил по-голям, отколкото на Свищовската община. Вярно е. Става въпрос за 20 и няколко милиона лева бюджет за миналата година. Но ето, аз за това съм възмутен от бездействието на компетентните органи, които от години не могат да противодействат на един самозабравил се ректор, който ежедневно уронва престижа на ръководството. Добре, дайте конкретно в какво го обвинявате в тия сигнали до Бойко, до Цветанов и така нататък. Ами най-различни има различни направления. Едното е във връзка с неговото плагиатство. Оказва се, че към този момент обаче законодателство в България не дава възможност лице различно от автора или негови наследници да повдигнат обвинения срещу преписани от ректор Адамов научни трудове. Това е едното направление. Другото направление е, че в академията завършват лица, които не присъстват нито на учебни занятия, нито се явяват на изпити, но в края на краищата се получават дипломи и то се видя даже, че през последната година бяха сюрпризирани неприятно сега завършилите и бакалаври и магистри с дипломи, които се оказва, че не са легитимни, тъй като лично министъра на образованието в свое писмо до Академичния съвет и до ректора ги уведомява, че трябва тези дипломи да бъдат преиздадени. Имате ли доказателства, че Валентин Алексиев Николов, една от звездите на ГЕРБ, който през октомври 2010 си е дипломирал, че не се е явявал на изпити или на някои изпити поне не се е явявал? Конкретно за него аз не мога да кажа, но може да се направи проверка, тъй като има документация в звеното, което обслужва. Това е факултетска канцелария, обслужваща магистърското обучение. Има си протоколи, има си индивидуални картони на всеки студент. Може да се види по датите към датата на всеки изпит, той дали е присъствал в Свищов, в учебната зала или е бил, примерно, в София, или пък е бил при свои избиратели в страната, но аз лично нямам доказателства, тъй като нямам достъп до тази документация. Примерно на 7.2.2010, 15 часа 51 минута и 32 секунди, става дума за платени такси и т.н. магистър, бюджетно управление, управление на дълга, 6, 5, повече частици. Валентин Николов много добре се е учил човека. Калин казва, че
Никой преподавател не го бил виждал. Разбира се, че говориха с Валентин Николов след малко. Ще го включим и него, за да си каже така мнението. Но това, което сме закрили там е за адреса му, мобилния телефон и така нататък. Затова сме го закрили. Това са личните данни, които не бива да се показват. Иначе това е справката от взетите изпити, внесени такси и т.н. Той би бил на дистанционно управление. Може ли Георги Георгиев да чуем? Да, здравейте. Здравейте, господин Георгиев. Вас за какво ви уволниха и кога ви уволниха? Уволниха ме заедно с колегата Бисер Кръстев в началото на тая година, т.е. на миналата година, на 2011, за това, че часовете не са били уплътнени между Коледа и Нова година. Разбира се, това не е вярно. Това е някакъв формален повод. Това искам да подчертая, всички да го чуят, че до сега абсолютно всички дела, които са двуцифрен брой, са осъдили решенията на Величко Адамов и са ги обявили за незаконни, както и сега министър обяви незаконни и типовете му. Така че, съдът винаги е казал, че заповедите на Величко Адамов са незаконни. Това е просто формален повод да оплаши хората, да уволни и на помишлениците си в академията и да оплаши останалите. И той го постигна в момента. Просто правителството отгоре му поставя чадър, затваря се очите за всякакви злоупотреби и хората в академията предполагат, че няма къде да мъдрят и просто какво да правим? Ще си пасуваме, пък той да прави каквито си иска безобразие. Това е тъжната ситуация в момента в Стопанската академия. Защо не можа да се докаже, че хора от Свищовската академия са обслужвали, така да се каже, финансово, с финансови консултации братя Маргини? Защото никой не иска да го разследва това нещо. Викаха като свидетели много хора, включително и членове на Сдружението, в Националната следствена служба, в ДАНС. Знаем какво са говорили. Но ето, например, следственото дело, което е срещу академията с участието, следствено дело номер 180 от 2009 година, вече 2 години и половина боксува. Просто не казват никакво решение. Дали, например, да каже, че човек е невинен тогава. Например, няма нарушение за поръчките, да каже, че тогава е невинен всичко. Въпреки, че Сметната палата, официалния одит, потвърди нашия сигнал и казва, че има големи нарушения. Тоест, вие искахте при малко доказателство. Ето доказателство. Казваме го в момента. Може да го предоставим и по-нататък. Това е доклада на Сметната палата за аудит за 2009 година, където когато са сключени скандалните поръчки на само с 5 милиона без ДДС с Красочерния фирмата му. Ето някои от държавата се питат откъде са парите за Красочерния организираната престъпност. Ето ги поръчките, където се отшли. Въпросът е, че отгоре управляващите нямат желание да го преследват. Те си искат ръката. Как, например, си представяте СДВР София да го разследва, като вижда, че министърът си иска ръката с него официално, по телевизията. И какво е това отношение с разследване лица, министър да се стиска ръката. И при това да ги обявяват за топ 3 на престъпниците, за хора на маргините, просто виждате в каква държава живеем. Истината винаги се покрива някъде долу. Каквито и документи да имаме. Например, за плагиатството на Адамов от 2001 година има документи на Висшата инвестиционна комисия, специален доклад, където официален документ казва, той е плагиат. В това произведение така се хванати, че колко там много неща са обявени за преизписване. Могат да и предоставим документи. Въпреки, че член 35 на сегашния закон за висшето образование казва, че преподавателите, които са уличени в плагиатство, трябва да се уволняват, министърът се затваря очите. И, например, студентите на Свищов, какво трябва да се каже? Ако искате бърза научна кариера, какъв пример се дава? Министър какъв пример дава? Ако искате бърза научна кариера, преписвайте и ще станете като ректор. Бързо ставате ректори. Просто виждате какъв пример се дава от управляващи в момента. И от страна на просветния министър Игнатов, и от страна на вътрешния министър Цветанов. Просто, това е тъжната констатация за момента. Това са фактите. Разполагаме с много документи. Ако имате желание, ще ви ги предоставим в студиото на живо участие, ще ги видите.
Разбира се, че имам желание, защото аз дори сега след малко ще чуем господин Адамов, който ме покани специално да дойде във вторник. За мен не важали никакви медийни забрани и така. Каза, че за мен ще да направи изключение, да ме допусне, тъй, че ще взема да видя нещо. Аз мога да ви кажа какво се очаква да стане. Какво се очаква? Всички подстрой. Адамов не за първи път пуска написва декларации, които да го защитават, че уж медиите го клеветели и ще бъде подготвена някаква такава декларация и ще прикани всичките предполагатели да я подпишат. И това под неговия зоркият поглед. При положение, че знаете, че всички знаят, че всички са уволнени до сега и той се стиска ръката с министра, който предполагател няма да я подпише. Той според мен се стиска ръката с председателя на предизборния щаб, а не с министъра. Той изпълнява и двете длъжности. Изпълнява, там е бил като шеф на предизборния щаб, защото тази среща между двамата, доколкото чета в YouTube, е някъде октомври, 7-8 октомври 2011. Преди изборите, малко преди изборите. Да, но това няма значение. Конкретният повод няма значение. Важно е жест. Добре. Значи, ще продължим да държим връзка. Набирайте Валентин Николов, защото му обещах да се чуем, да чуем неговото. Знаете ли нещо за изпитите на Валентин Николов? Обикновено в академията всичко се прави доста потайно за такива хора. Те хората обикновено не ги виждат. Обикновено и на мен ми се случва да просто ми искат, ректор му вика Адамов, тогава, например, преди не е бил ректор, да ми се книжка и подпиши се на това тук на срещу името и това е. Такъв е случай в академията. Хората обикновено не се виждат, защото не тия. Дори си спомням за картона на Магда, на някои картоните на студенти се обрязват със специални такива лентички, например сини или червени, се залепват на картона, че там служителките да не ги бъркат, да се знае на кой е. Ето ви, например, случай е в Национална следствена служба с картона на Магда. Фалшифицирани на картони, просто груби нарушения. Добре ли ви? В случая се потува. Вече 2 години и половина, да кажат. Например, картона на Магда не искат. Магда си вземала истите. Например, Магда защо напусна, ако всичко беше наред и искаше много да се учи. Просто защото е гузна. Затова нещата се раздуха скандала. Все пак да припомним, говорим за Магда, гаджето на Красьо Черния, нали? Да, за Магда Красьо, точно така, да, за Магда Красьо, гаджето на Красьо Черния. Аз добре ли ви разбрах, че Адамов ви е карал лично да пишете оценка или там присъствие на човек? Оценки, да. И това не е само с мен, това го знаят всички колеги от академията. И някои други хора от сдружението съм сигурен, че ще го потвърдят. А и други преподаватели. Всичките, които са подчинени от Адамов, обикновено има на отговорните хора, които са важни за Адамов, на високи постове или бизнесмени, книжките стоят някъде в бюрото на ректора. И съответно той се обгрижва. И именно по този начин се осигурява този чедър и това лози. Този човек да и не сменява. Вие твърдите, секунда, господин Георгиев, вие твърдите, че Адамов лично ви е карал да пишете оценка на лице, което изобщо не сте изпитвал. Да. Карал е. Не само мен. Секунда само, изчакайте се едно само. Само ще ви помоля така, изчакайте на линията да чуем първо Валентин Николов, след това и Адамов. Ще ме е интересно да го питам Адамов пред вас, да видим каква ще е вашата реакция, а и неговата, да видим какво ще стане. Господин Николов.